Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Garry's Mod Prop Hunt. Оу! Убих двама, дори не стрелнах целенасочено, просто си хвърлих бомбичката и така... Не знам аз, защото по принцип не обичам много да играя като хънтер. И викам, айде, ако не да умра и да чакам да стана от пропчетата да се крия, ама... За мой късмет убих двама и след това пръснах главата на един. Дори съм и на първо място с три убийства. Уоу! Човек да не повярва. Ще хвърля граната ето там пък да видим. Оу! Ами този път няма убити. Ето че е мой ред да се крия. Така. Не знам защо, но тази карта е изключително малка и... Няма кой знае колко места за криене, така че просто искам да се блъсна ето при тези. Така. Хоп! Ами ще бъда тухличка, редом с тухлите до мен. Тази Катарина обаче нещо не ми харесва. Пич! Добре! Първият не ме видя, ще бъде лесно да ме видят, ако включат фенерчи, просто се опитат да размърдат и... Ето сега, например, може да сгафя сериозно. Няма да рискувам, тръгвам. Проблемът е, че дори като тръгнах, до някъде сбърках и ето, че умрях. Виждате, това е цялата карта. Няма кой знае колко места за криене, така че тук ще бъде изключително трудно да се оцелява. Почваме следващия рунд. Аз отново ще се запътя към онова място, където преди хвърлих бомбичката. Ето тук. Бум! И този път обаче работата ми не се получи и само си изхабих бомбичката. Ще пробвам да хвърля и една, ето тук пък да видим... Ау, отново не оцелихме никой. Ами, така и не успяхме да открием предметите, но сега имам една невероятна възможност да се скрия на място, където не съм бил досега. Освен това ще последвам кошка. Къде отида кошка? Къде отида кошка обаче? Кошке! Аха, ти взе капак. Чакай малко бе. Откъде го взе това нещо? Аз малко закъснях обаче. Така. Направих се на конусче и ще отида да се скрия на някакво си невидимо място. Поне надявам се да бъде невидимо. Пич. Чакай. Ти ще бъдеш кофа, а аз ще бъда... Бъда конусчето в кофата, не ще гръмнем! Ей, видях я тая бомба, обаче не успях да избягам толкова бързо. Отново... Умри! Добре, убихме го. Отново съм хънтър, понеже предният рунд умрях твърде бързо, а сега с тази гранатка не успях да убия никой. Дали ако хвърля тук някой ще го спипам. Да пробвам ли? По-скоро не. Дайте да намеря някое по-подходящо място за хвърляне. Картата е много отвратителна. Изобщо не ми харесва и не знам как точно тази всички избраха, включително и аз. Аз просто си цъкнах, понеже не знаех какво да маркирам. И да, в момента много съжалявам за своя избор. Ще хвърля ето там горе. Да видим. Бум! Ами, пръснах доста неща, но не и човек. Ооо, ама вижте го къде седи. Докторе, той беше мой. Честно казано, аз си мисля, че се справям по-добре като овец, отколкото като предмет. Понеже като предмет оцелявам едва няколко секунди и доста бързичко умирам. Охо, това тук място е доста добро. После може да го използвам, но не знам дали има толкова малки предмети, в които може да се превърна. Може би ето тази бутилка би била добър избор, но... Едва ли ще успея да я открия толкова бързо? Може с тухла да пробвам. Добре. Я да видим къде по-точно се намира това място. Ето тук. Ами, надявам се да не се паникьосам и да успея да се кача там, пък да видим.
така, ето че вече мога да се крия, да си избера тухличката. По пътя се надявам да открия и шишенцето, ама може би тухлата също ще бъде доста невидима. Охо, те се направят на дъска и след това ходят се залепит някъде, така ли? Леле, откъде го взе това, бе? Няма значение, аз ще бъда тухла. Обаче гравитацията ме привлича доста силничко, така че трябва да внимавам. Освен това хората вече са освободени и... така... Леле, аз това не мога прескоча! Фейл! Проблем? И то сериозен? Ами, ще остана ето така. Да видим дали някой ще погледне директно до стената или пък другият вариант е да се скрия ето така, понеже те така или иначе идват оттам и просто да чакам. Сега докато чакам, искам да ви попитам нещо и ще сложа долу линк в описанието. Ето че вече един човек ме пропусна, ами тактиката ми действа безотказно, поне след първият човек. Та въпросът ми е дали искате да стримвам и ако стримвам ще го правя тук в YouTube, понеже в миксерът не искам, Twitch-ът знаете, че съм банът и все още не ми отговарят. Така, май не ме видя. Стой! Та ще сложа долу линк в описанието, където ще може да гласувате. Ще стримвам тук и ще направя отново нещо като събутонче и ще направим доста забавни неща за тези хора и абе, горе-долу ще си го пресъздам както си беше в Twitch, само че по мой начин и съм измислил абсолютно всичко. Така че всичко вече зависи от вас. Ще сложа линкчето долу, може да гласувате. Естествено, може би... ще стримам на GTA 5, но ще бъде доста по-рядко, понеже сега има доста други яки игрички за игране. Още един човек просто ме подмина. Тук виждам дори и амуниции, някой стреля. Хоп, не, молец! Добре, че тая бомба няма голям обхват, иначе тук щях да се изпържа. Този човек обаче, вижте го, сериозно ли си толкова сляп? Не, та Катарина малка гадина, такава с гадините. И да му се не види, бе. Оле-ле-мале. И ето че накрая ме застреля. Останаха трима човека. Аз обаче нямах кой знае колко голям късмет, но все пак оцелях доста повече от предните пъти. Искам да видите къде се е скрил един приятел. Не знам вие дали го виждате, но ето тази дъска е господин сатанист и той се залепил плътно до стената и как човек може да го види тук, на мен не ми е ясно, но все пак ако е свенерче, естествено има някакъв шанс да бъде видян. Я да видим къде по-точно, ето тук. Добре, следващият път ще те претърся. Госпожа кошка се е скрила точно на ъгълчето между тези две стени и вижте, те просто са незабележими. Започваме и последния трунт. Ами аз честно казано смятам да се запътя директно нагоре, освен това ще стрелна ето там. Нямах късмет обаче, има ли афаката, поне за сега не виждам. Или пък те по-скоро седят тук. Не! Не успях да го взема, помислих че аз го убих. Оф, демит, това беше прибързана на радост. Добре, дайте сега да проверим ъгълчетата. Опа, чакайте, не тук. Мисля, че тези хора вече са опустошили повечето места. Ето къде седи това шишенце. Мястото с ъгълчетата беше ето тук. Така. Започваме своята детективска мисия. И това тук е празно ъгълче. Да видим тук. И тук е празно. Уау! Ами, често казано, ако си с включен фенер, не е толкова трудно да забележиш, че има някаква дъска, която виси. Понеже рундът приключи изключително бързо и ще си позволя да направя още един, само че се чудя какво да избера. Може ли това малкото да го взема? Ноп. Хора, имаме проблем. Не знам какво да си избера. О, дъска! Ще пробвам аз с дъска. Само че къде да ги намеря? Ето че намерих. Не, 5, 4, 3, 2, 1. Заставам точно тук на входът и да видим дали някой ще успее да забележи, че съм се скрил тук.
Еми, аз нямах тоя късмет да не ме видят. Не знам как точно от всички ъгълчета те избраха да погледнат точно в моето и току-що бях изпепелен. Само че тъкмо тръгнах да ви казвам, че се сетих още нещо. Та до в коментарите искам всички хора, които ползват Snapchat и искат по някакъв начин да комуникират с мен, да напишат да, тире и след тирето да напишат своето име в Snapchat, защото искам да направя група, където ще можем всички да си пращаме снимки, да си пишем, да си задаваме въпроси и един вид просто да намерим по-лесен начин да си комуникираме. Та, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и в личилиях те. Бай-бай!